Какво трябва да знаете преди да дойдете в Малдивите? Първо, не взимайте много багаж. Не правете моята грешка. Аз взех 5 куфара, от които не нося абсолютно нищо. Тук хората ходят цял ден с бански, плажни ризи и плажни рокли. Никой не слага обувки, нито чехли. Всички са боси. Трябват ви плажните ризи или дрехи само когато ходите на вечеря, обяд или закуска, защото там не се допускат хора по бански. Второ, взимайте най-силните възможни слънцезащитни кремове и лосьони. Въпреки че мажа децата постоянно, те изгоряха, както и мъжа ми доста е изгорял. Трето, вземете си нещо за комари. Има много малки и много зли комари, които правят уникално големи пъпки. И четвърто, настройте се, че тук е остров, екзотичен остров и навсякъде гъмжи от живот. Раци, постоянно навсякъде ги виждате, комари, както казах, огромни бръмбари черни, които се разхождат като нашите мухи, други малки боболечки, огромни птици, фрутбац, прилепи, които се хранят само и основно с плодове. Те са през цялото време, не са само вечер като стандартните прилепи. Са големи, може би нещо такова, като средно голямо куче, когато се разперят крилата. Доста акули, но бейби шаркс, които казват, че не хапят. Разбира се, най-красивото нещо на Малдивите е, че можеш да плуваш с риби, много риби, големи, красиви риби, големи и малки. И можеш да ги видиш съвсем на брега и да плуваш с тях на брега. И друго интересно е, че много рано изгрява слънцето, към 5-5:30 и залязва изключително рано. Започва залеза между 6 и 6:30. След 6:30 става абсолютна нощ.